В Снегурина пак за късата. Ама този път ще си лежа у дома като кюпчи и ще го гледкам. Един път му помогнах, ама втори път няма. Общината, варете си го изтеглети. Няма такава глупост. До опидата. Няма тръгване. Боже Господи, не мога да повярвам. Ще си седем като кюпи, това е, враче. Там, къде ще го има той нещо. Спиш ли добре? Завиват ли те? Няма, врачето ми. Там ще е като кюп.